Здравейте, скъпи приятели! С вас е Диана. Намирам се на язовир Батак. Това зад мен е язовира. Всъщност аз съм на панорамното. Защо го наричам панорамно? Защото всъщност то се вие и обикаля около самия язовир. Мястото е живописно, спокойно. През топлите месеци на годината е изключително посещавано. Този път води до язовирната стена и до дъното. Ако продължите, напускайки, отдалечавайки се от язовира, може да стигнете до село Свети Константин. От другата страна на язовира е Циговчарк, който е наситен с хотели, къщи за гости, бунгала, т.е. едно прекрасно място за почивка и отмора, известно на много хора. Тук също е подходящо в извивките на този красив язовир да се практикува риболов. Гледката е уникална. От различни ъгли може да се наблюдава язовира в цялата му красота. Язовир Батак се намира близо до град Батак, както вече казах, до град Пещера, до Велинград. Красотата е навсякъде. Красиво за очите, отмора за очите, красота за душата. Язовир Батак е място, което си заслужава да се види. Ако все още не сте го направили, заповядайте. За всички има разнообразни занимания, място за почивка, място за релакс и за нови приключения, забавления и красиви гледки. Това беше от мен. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да сложите лайк. До нови срещи и хубав ден! С вас беше Диана.